сме на всеки километър! От тук до края на света! Нас червеното знаме родини, нас не ще ни уплаши смъртта. Ние сме на всеки километър, ние сме на всеки километър и така до края на света. Пада другаря, смъртен бой, пада за теб свобода. За да изгрее и стане той малка червена звезда. За да изгрее и стане той малка червена звезда. Малка червена звезда. Стана ли провал в квартирата на Виктор Юго? Преди 1 час откараха всички в комендантството. Но за нас най-важна е касетката. Какво има в нея? Секретния архив на интербригарите и списъка на хората. Глупаци. Намери ли къде да крият такива важни документи? Какво искате? Да им го преведем от френски на немски? Те и без нас ще си го преведат. Не могат, касетката е затворена. И какво? Трябва да им помогнете да я отворят. Кога? Веднага. Можете ли да работите с оксижен? Виждал съм. Поне ще нагреем касетката така, че нищо няма да остане. Не, документите ни трябват. Слушах в Холандия, че с такива касетки пренасят брилянти. А може би е пълна с брилянти, господа? Вие сте фантазиар, Шмидт. Ако беше пълна с брилянти, тези френски гангстери нямаше да я оставят тук така. Най-вероятно това са документи, но при всички случаи ние сме длъжни да я отворим. Ало, Ханс, какво става с оксиженистите? Партера 31 стая.
Отговаряте за съдържанието й. Те е верно, господин капитан. Ние също сме заинтересовани да извадим съдържанието невредимо. Позволете ни да се съмняваме във вашите възможности, господа. Ще видим. Това ли е касетката? Той е верно, господин майор. И кога ще бъде отворена? Ами, най-много до половин час, господин майор. Добре. Ще чакам при коменданта. И внимавайте добре. Отговаряте за най-малката повреда. Бъдете спокоен, господин майор. Гестапо всичко знае, господа. Готово, господа. Каква неочаквана среща, другарю Сергей? Много ми е приятно, господин майор. Вие сте проявили любезността да ми донесете съдържанието на касетката, нали? Да, господин майор. Защото само с вас мога да се измъкна от този хотел. Мислите ли? Аз разчитам на вас. Толкова спомени ни свързват. Моят път е надолу, другарю Сергей. Аз знам, че вашия път е надолу. И затова не искам да бъда ваш спътник. Предпочитам нагоре. Възхищавам ви се. Но този път щастието ви изневери. Премного изнасилвате вашето щастие. Напротив. Мисля, че този път ми проверя. Щом вие сте до мене, господин Вайс, аз няма от какво да се боя. Това може да бъде началото на един нов разговор, от който вие ще спечелите. Не. Това е само продължението на нашата испанска история. Както се казва в добрите любовни романи, ние се търсихме и се намерихме. Вие изглежда забравяте къде се намирате. Вие знаете, господин Вайс, че аз винаги съм се чувствал у дома си. Дори когато не ме канят. Ръката вън! Вие имате добри качества, но нямате стил. Само човек лишен от чувство за стил може да се опитва да стреля по този начин. Не, майоре. Вие сте нахален. На мен не ми е нужно да стрелям във вас. Ето това ми харесва. Колкото и да обичате да се возите в асансьор, след малко той ще спре. Толкова по-зле за вас. И отново ви предупреждавам. Не се опитвайте да стреляте. Знаете, че моите рефлекси са по-бързи. Нямам никакво намерение.
След 10 минути смятам да ви предложа кафе в моя кабинет. Много ви благодаря, но ще отложим кафето за друг път. Може би тогава аз ще ви поканя. Слушайте, Сергей, не си правете никакви илюзии. Излизане от тука няма. Вие сте в ръцете ми и никога няма да ви изпусна. А не мислите ли, че положението е точно обратното? Че вие сте в ръцете ми и аз няма да ви изпусна. Глупости! Или сте луд? Майоре, аз ви изпуснах в Испания. И за това тук нямам никакво намерение да ви прощавам. Единственият начин да се спасите е да изпълнявате моята команда. Не правете никакъв опит да връщате асансьора надолу. Щом отворя вратата, излизаш пред мен. Ако само за миг се забавиш, стрелям без предупреждение. Предай се докато е време. Слушай командата! Хайде, Вайс. Дойде и твоя час. Ще ми платиш за това. Излизай. Пригответе кафето.